Слава на Бога! Много е хубаво, когато му се отдава слава на Господа и когато се покланяме пред Него. Защото винаги, когато го издигаме Бога, тогава вече проблемите стават нищожни и малки. Когато имаме проблеми, когато се сблъскваме с различни болести, проблеми, бедност, скръб, депресия и подобно, много е леко да паднем по тия атаки от отрицателни мисли, негативности, които знаят да объркат умът. Но ние имаме Господ, който е жив Бог, който е Бог на чудеса, така ли е? Това означава, когато прославяме името Му и когато го издигаме, въпреки че се сблъскваме с проблеми, тогава ние наистина полагаме надеждата ни и вярата ни в Него. Когато научим да Му вярваме по правилния начин, тогава Той се бори за нас на същия начин, както отвори морето пред Мойсей и израелците, когато бягаха от фараона. За тези, които ме знаете, слава на Бога, че сте тук. Аз се радвам да ви позная, да ви видя така. От Помпорова съм виждал някой от вас. За тези, които не ме познавате, аз съм Константин Кайшаров, иначе съм пастор в църквата Блага Вест в Македония. Малко ще кажа за мене, за да почнем с конкретната тема. Това, което съм днеска, е само по милостта на Бога. Защо го казвам? Защото в България учех в Русе кинезитерапия 4 години, в София магистрирах на същата професия. След това в Македония завърших магистратура по клинична психология. Отворих собствен кабинет или ординация, където прилагах това и комбинирах с нещо, което днеска ние го познаваме като нова епоха учение или лъжливи учения. И в това бях много навлезнал, така че бях вече в ситуации, когато и пътувах ни света, в Япония, Монголия, Индия и познавам нещата, които по принцип много хора не ги знаят, особено, да речем, християните. Говоря ви за чакри, медитация, духовно пътуване, астрално пътуване, просветление и подобни неща, който хората го правят и търсят го като път на усъвършенстване, когато не го познават Господа. Така аз си мислех, че съм вярващ, защото бех православен, но си мислех, че вярвам, а си ходех по моите пътища и си карах това, което на мен ми отговаря. За съжаление, това имаше данък. Това го платих с страдание. Душевно, психическо, физическо. Имах пари и все още имам и не работя за пари. Парите не ме определят, но също така и греховете, които правех, не ме определят. Защо го казвам това? Защото в 2012 година получих богоявление. Тоест, Бог ми се обяви. Буквално ми се обяви. Точно когато се върнахме от Израел, където ходих с 60 човека от Македония за първи път, аз си мисля, че не съм достоен да съм там. Как ще ходя аз, когато съм пълн с грехове? Тогава не бех женен. Имах много приятелки и живеех световен живот. Но когато бех там в Израел, в Иерусалим, където е разпънат Исус, нашия Господ, там имах първото изпитание, където имаше един много лош глас, който започна да ми говори и да казва: ти какъв се мислиш, че си тука и мислиш, че Бог ще те чуе ли? Аз мислех, че някой човек ми говори и обърнах се, нямаше никой. Отново слушах същия глас и ми казва: ти кой си? Ти си певец, ти си биоенергетик, ти кой си, че мислиш, че Бог ще те чуе сега тук на това място? Аз преди това пеех. Бех в шоу-бизнеса, бех в пеене, популярна музика. И когато това се случваше, настръпнах, направо се усетих много слаб. И тогава казах: Бог е любов. И тогава дявола каза: ако Бог е любов, защо позволи Неговия син да умре на кръста? Аз не знаех нищо от Библия и подобни неща. Само казах: Исус умре на кръста заради мене, моите грехове и греховете на света. Знаех отговора. Изведнъж. И тогава започнаха нови атаки.
Той започна да се дере, да вика, да крещи и да казва: ще видиш ти и всички, които него го обичат, ще видиш какво ще ти направя, ще те убия. Хора, аз си го казвам, като на моя фамилия ви казвам. Това беше точно тук на часа, на самото място на Голгота. И аз това го изпитах. Толкова бех слаб в момента. Нямах ни вяра, нямах отношение с Бога. И само казвам: Боже, помагай! Но докато виках към Господа, дявола атакуваше умът ми с картини от световни криминални истории, от войни, от разкъсани тела. Виждах това с духовните очи вътрешно в мене, как дявола сее страх, бунт, война, непокорност, неморал. Искаше да ме убеди, че той е владетел на този свят. Тогава прошепнах: Боже, помагай! И Бог каза: направи твоя конечен избор. И толкова, когато ми каза, нали, да направя своя конечен избор, аз усетих тази сила от него, която се спусна на мене. Паднах на колене точно преди, където стои кръста, където е сложен. И започнах да плача, да се разкайвам за всичко тогава, което ми идваше на сърцето. И наистина от тогава започна нещо да се случва в мене. Не беше лесно и не стана изведнъж така нещо. Върнахме се в Скопие. След известно време, от една седмица, мисля, че беше, или две, отново имах същото нежелание да живея. Просто не исках да живея. Всичко ми беше на главата. От хора, от пари, от той световен живот. Просто, ето, видох Господа, бех в Израел и това е. Исках всичко да приключи. И докато си седех така в дневния хол, нямаше никой вкъщи, просто със желанието за смърт, изведнъж се появиха бели стълби и чух хубавия глас и ми казва: качи се. Качих се по стълбите и той ми гледа, ми каза: виждаш ли този път, който е пред тебе? И видох един тесен път. И ми каза: върви по него. Вървя, наистина беше тесен пътя. Имаше едно голямо дърво. Минах го. След това се изправих пред една голяма стена. А от стената извираше вода. Вие знаете кое аз не знаех. Защото аз не бех чел Библия. Виждам стената, виждам водата и казвам: да се измия, да ми мине всичко. И започвам да се мия и изведнъж не съм там. Бех помежду небето и земята. И той хубав глас ми казва: сега прослави твоя Господ. И аз започвам за първи път да пея нещо за Бога, което така ми идва за Христос. Както пея, виждам оттам някъде от хоризонта кръст, както Исус е разпънат, и аз си мисля, че това е видение или може би сън. Както аз си пея, кръста идва по-наблизо и по-наблизо. Беше много близо и си казах: това може би е прекалено. Сега събуди се, нали? Обаче не става. Затворих очите, ми беше вече страх. Отварям очите и се намерих точно пред Голгота, на истинската Голгота. Видох Исус, гледам го така, вече беше умрял. Нямаше кърпа, както е представен по сликите. Беше умрял и в същия момент виждам един човек, който идва от тази страна, с копието го забива в ребрата, изкарва копието и кръвта му тече. Познайте върху кого? Върху мене. Директно. Покрива кап по кап, станах червен. И започнах да плача, да рева, защото много се бях изплашил. Докато се случваше това, усещам топлина, усещам присъствие, усещам любов, а същевременно мисля, че умирам. И виждам една светлина идва от другата страна. Светлина, аз бях на колене, светлина, одежда, краката му и дупките. И викам: това е Исус. И обръщам се и виждам тази светлина. И сега виждам тук Исус разпънат, той тук жив. Викам: какво ми става тук? И Исус ми казва: Константине, защо плачеш? И аз питам: Боже, умрях ли? Той казва: не. Викам: ще умирам ли? Той казва: не. Ще умира ли някой от вкъщи? Защото когато се случва такова нещо, мислиш, че нещо ще става. Той ми казва: не. И тогава Господ ми каза: ти ще говориш за мене.
ти ще ме прославяш мене. Идваме на македонски, ама трябва да си го преведа малко. Значи ти ще им говориш на хората за мене и по такъв начин ще потикваш вярата, която ще бъде като мост, чрез който аз ще влезна в техното сърце, в техния живот. Алелуя! И аз така си стоя и си казвам, ама аз, кой съм аз? Аз не съм готов, аз съм недостоен, аз не съм теолог, аз не съм поп, аз не съм свещеник, аз не съм... Всичко аз не съм, нали? И той ми го повтаря това. И аз го слушам, го приемам в сърцето, разбирам го. Обаче нещо в мене не иска да го приеме това. Беше много странно чувство. Обаче голяма любов и милост. Това, което искам да ви го кажа е, когато Бог те призове, тогава, ако наистина му вярваш, трябва да тръгнеш по неговия път. Не исках да отворя очи, беше прекалено хубаво. А той ми казва, отвори очи, аз не исках. Когато отворих, виждах климатика, масата, кауча тука. Бех много нервен, защото пак съм вкъщи. Но какво стана? Чувам го и ми казва, сега моли се. Започвам да се моля и да дишам повече и повече, защото тялото ми беше изтръпнало. Докато се молих, докосна ме по главата, физически почувствах това. И казах, Боже, аз наистина искам да те следвам. Тогава ми каза, всичко, което виждаш и чуваш, запиши го за свидетелство. Аз започвах да го пиша, обаче как го пиша, идват ми сълзи, плачам, изведнъж се обажда някой по телефон, това беше лелята на моята майка и ме пита, бабино, къде е майка ти? Аз исках да я излъжа, защото не ми беше момента да говоря други приказки. И Бог ми казва, не дей да лъжеш. И викам, тя замина с комшиката натам, всичко и каза като на полицай. Тя слуша изведнъж жената, която знам, че пие ракия и че пуши цигари. Такава си е жената. И тя изведнъж ми казва, бабино, Бог да те благослови, да ти отваря врати. Тя говори като църковна жена. Обаче жената не е такава, разбирате ли? Изведнъж както ме благослови, изключи телефона, аз така гледам телефона. Викам, грешка ли беше това? Нормално. Какво става? И Бог ми каза, пиши. Написах всичко. И мислех, че това е прощалното писмо. Стана ми зле отново, започнах да изтръпвам и си мисля да отключа вратата, защото ако умра, кой ще отваря вратата? Майка ще има проблеми, трябва да вика тук служби. Отварям вратата и викам една приятелка, ела бързо. Тя се стрясна, идва, дойде при мене, казва, какво ти има, да викаме бързо помощ. Викам, не, аз умирам, ти прочети там това, погрижи се за майка. И докато аз така плача, тя чете и тя плаче оттам от свидетелството и така съм легнал на кревета и плача. И викам, едно време викам, Боже, защо плача аз? И той ми казва, защото стария Константин умре, роди се новия Константин. Да, слава на Бога. Обаче сега казвам слава на Бога, а тогава казах, добре, защото не знаех какво е това. Разбирате, аз не знам какво е ново раждане. И от следващия ден вече започна някаква глад да има в моето стомаче тук и в сърцето ми. Хапвам, обаче не е това. Търся още нещо, обаче не е това. И какво идва? Идва някакво желание, някакъв купнеж, търся нещо в библиотеката. Познайте, намерих хлеба, Библията. Намерих 3 или 4 бяха. Представете си, имах в библиотеката 3 или 4 библии. Аз въобще не съм ги хващал, разбирате? И хванах да ги чета и както почнах да ги чета, в Матей, както чета, там пише, как Йоан кръщаваше хората и чувам гласа и казва, и ти ще кръщаваш. Викам, ама аз не съм достоен, аз как ще да кръщавам аз хора? От този миг започнах да се моля и викам, Боже, какво трябва да направя? Манастир, църква да съзидам, да ходя на факултет теологичен. Кажи ми, какво трябва да направя? Обаче Бог, знаете ли какво ми показа? Показа ми хора по улица. Как ходят. Имаше едни сухи като умряли, а имаше едни други, които от тук блещат.
И виждам, че Неговия дух е присъстващ в тези, които светят, които блестят с Неговата светлина. И Той ми казва, има много храмове, но празни се. Необходимо е живи храмове да са. Живо християнство. Аз това го приех и разбрах, че това е моя призив, моята мисия. Живо християнство. Какво означава живо християнство, мили хора? Означава да живееме в Христос. Защото много от вас, от нас, от всякъде знаем наизуст да ползваме Библията и да я говорим, обаче дали извършваме и живеем е друг въпрос. В неделя или събота или когато има служение, е много хубаво да казваме халелуя, обаче с хвалението на Господа не е караоке. Хвалението на Господа е лично отношение с Него. Нещо, което сърцето ти го съживлява и правите да живееш в радостта на Бога. Тогава всичко става зиро. Всичко става на нула. Некой ми изнервил, какво толкова? Нека да е благословен. Вървиш си напред, защото имаш много по-важно нещо, отколкото някой е казал някаква приказка за тебе. Кое е по-важното за тебе? Бог, разбира се. Бог е на престола на твоя живот. Некой ще говори лошо, некой ще клюкаства. Нямало пари, криза ще идвало от... Нашата надеж е в Господа. Който се надява в Господа, той е като дърво, чието корена са към потока и във времето на суша при него зеленило остава винаги, плод дава постоянно. Нали е така? Амин? Така че вместо да се стряскате с страхове и грижи за живота и подобно, вие само трябва да се надявате на Господа, както аз направих. И от тогава започнах нов живот да ходя. В 2013 година с моята съпруга Милена помазаха не за пастори, да бъдем от страна на епископ Васил Петров от Божия църква и също така израелски месиянец. Те също вярват в Исус Месията, които бяха гости от Израел, Шмуел. Те не помазаха и тогава започнахме служението. Не бехме готови. Не знаехме какво е пастор. Не знаехме нищо, основите ги нямахме. Бехме новородени 1 година, а вече пастори. Представяте ли си? Това не може човек да го прави. Това може само Светия Дух да го прави. Така че аз сега по нито един критериум по-човешки не мога тук да съм. Не мога да говоря, не съм готов, нямам теологически факултет. Обаче знаете какво имам? Имам го Господ в сърцето. И това е Негова благодат и заслуга. Това, което съм днес, аз и Милена и цялата църква, всичко това е по милост и заслуга на Господа. Днеска сме пастори, родители на 4 деца, църквата си расте, слава на Бога. И както не виждате, аз съм на 42 години, обаче се усещам на 28. Подмладяваме се, слава на Бога. Какво искам да ви кажа? Днеска донесохме тук на български написана е "Побеждавай с Емануил", новата ни книга, която излезна лятото и която я промовирахме на конференцията в Пампорово. Обаче познайте кой е рецензент, кой е човека, който я одобри. Това е доктор Джонатан Августин, който е бил пастор тук, нали? Слава на Бога! Той е моя духовен баща и много се радвам, че Бог не съедини и сме много близки с него и с Даниела и много се радвам, че сме тук да послужим в тази църква, където той е служил. Да. Благодаря на Господа и за поканата и за това, че сте толкова отворени и топли с нас, защото ние не сме отчаяни, но сме проганяни. От Скопие, от църкви, особено от православната църква, защото говорим много публично за това, кое е истина, а кое не е от Бога, кое не е част от християнската вяра. Не може да служиш на Господа и да целуваш икони. Не може да служиш на Господа и да повдигаш слава на светци. Не може да имаш идолопоклоническо отношение и да казваш, че вярваш в Бога. Това е абсурд, това е лицемерие. Така че когато говорим така директно и разбира се, че имаме атаки и подобни изкуства, обаче ние от всяка ситуация излизаме повече от победители чрез Христос, който ни възлюби. Амин.
Обаче това, което искам за днеска да го споделя с вас, което Бог ми го даде, аз просто имах на сърце, когато дойдеме тук да се молим за изцеление на хората, на вярващите, защото нормално във всяка църква и при нас има нужда от изцеление, освобождение и подобно, но Бог ми показа нещо, което беше интересно, защото все пак това, как да ви го обясна, свързано е с нашия личен однос, с нашето лично отношение към Бога. Именно това, което трябва да го знаем, да преизпитаме в себе си, дали имаме правилното вярване в Бога. Защото истинското интимно отношение с Бога е определено от това дали имаме конструктивно и правилно вярване в Него или пък вече е малко застранило. Защото ние винаги хората искаме да слагаме човешки неща в Божията наука. И това вече започва да променя нашето отношение с Него. Тъкмо за това, когато я писах книгата, питах се: Господи, аз не съм много учен, обаче знам, че Джонатан, моя духовен баща, е доктор по теологически науки. Нека той да го провери. Ако го одобри, ще излезне в печат. А ако не, просто трябва да се коригирам. Защо ви го казвам това? Защото пиша за благодат. Темата, която некои правилно я разбират, некои не я разбират, некои казва, че е лъжливо учение. Когато пристигна информацията, фидбека от Джонатан, той ми казва: аз съм впечатлен. Това е просто книгата, която аз ще я давам на моите приятели. Казвам: слава ти, Господи, това е. Да. Значи, това, което исках да го споделя за вас е това. Ако искаме да има изцеление, ако искаме да се случи освобождение, тогава трябва да се научиме да ходиме в единство с Господа. Нали е така? Но вие сигурно знаете, сте чели в Библията, когато се прогонят демони от един човек, те излизат и търсят своят покой и ходят по пусти места. Не го намират своя покой, връщат се назад, виждат, че къщата е очистена, вземат още 7 по-лоши духове, атакуват, човека, и второто състояние е много по-лошо от първото състояние. Нали е така? Сега, искам вас да ви питам, защото аз съм 10 години вярващ, така да кажем. Вие сте много повече от мене. И аз за това искам да ви питя вас. Дали причината за обседване от демони е грехът? Дали причината е проклятие? За хората да са обсебени от демони. Какво мислите? Защото аз съм активен в тази служба от началото. И съм виждал всичко. Съм виждал и вярващи новородени, но съм виждал и световни хора, които не са спасени. И сега защо ви го казвам? Защото човека, който не е спасен и когато е обсебен от демони, той няма контрола на волята си. И има драматично манифестиране с хръмжене, агресия, иска нещо да пребие. Просто той не е той. Виждаш го и знаеш, че не е той. Обаче това е при светски човеци. Докато при вярващи. Вярващия, той принадлежи на Христос. И неговия дух е жив, новороден, нали е така? Спасен е. Но все пак може да е атакуван от страна на демоните в неговия ум или психиката и в неговото физическо тяло. Така че тия демони, когато атакуват, не могат да превземат контрола на волята ви, защото сте вярващи, обаче могат да атакуват умът ви, мислите ви и тялото ви. Разбирате ли? В практиката това го има. Аз съм се молил за спасени хора, които, когато се освободят от демони, демоните, между другото, отново се връщат
И проблемите, които ги правят, като психически заболявания, физически проблеми и подобно, отново, значи, се появяват. Защо е това така? Искам вас да ви питам. Защо освободените хора, християни, отново са раними? Отново са податливи на тези атаки? Дали причината са проклятия? Дали причината са грехове? Какво е причината? Помислете. Причината е, че умът на човека не е бил обновен, не е бил трансформиран. Тоест, не се започнали да живеят в победата на Христос. Разбирате ли? Така че когато вие промените системата на вярването вътре във вас и приемете факта, че сте много възлюбени от Господа, тогава вече се случва голяма промяна. Просто и когато идват да атакуват, не могат да пробият. Но докато държите стария систем на вярване, който е свързван, между другото, и с религия, и който е свързван, между другото, и с чувството на недостойност, че Бог не ме обича, защото не съм достатъчно добър, вие отваряте така прозореца по-малко, за да бъдете атакувани от някакви демони. Така че не е проблема в греховете, които се правят, или проклятие, пък все това да отваря врата, нали, за атакуване. Проблема е когато имате менталитета на поразените човеци. Много християни се чувстват поразени. Знаете ли, в църквата, когато идват нови хора, които са били световни, идват в църквата, те винаги се усмихнати. А хора, които дълго време са във вярата, не се усмихнати, стоят така. Питам се, защо, Господи? Знаете ли каква е разликата? Тези, които са много повярвали, те се наслаждават в праведността и прошката, които са приели от Бога, без да се стараят за нещо да постигнат. Докато вярващите са свикнали, че чека още нещо да направя за Господа, де? Ами още нещо да попостя, още малко да попостя, да го помръдна Господа от престола му и така да даде един благослов за мене. Искам да попитам, дали получаваме благословенията от Господа заради нашето постене? Не, нали? А дали идват благословенията от Господа, защото много се стараем да четем Библия? А дали се стараем да получим благословението от Господа, защото даряваме донации на бедните? Добре, слава на Господа. Защото никой с добрите дела не може да си купи благословението от Господа. Нали е така? Само с вяра от Господа. Но аз съм днеска тук, за да ви кажа това. Ако вие не вярвате, че сте обикнати от Господа, тогава не знаете Неговото име Емануил. Разбирате ли? Знаеме, че Емануил се осъществи и какво означава, че Бог е с нас. Нали е така? Но вие не позволявате Неговото присъствие да излъчва из вас и да прогони демоните, когато оставате с менталитета на жертви, на роби, на това, че сте горките, недостойните хора. Разбирате ли? Ако така идвате напред за молитва, не дейте идвате. Обаче, ако искате трансформация на живота ви и ако искате нещо да се случи голямо, тогава променете системата на вярване. Ти си Божιο дете, по милостта на Господа си спасен. Ако това го вярваш и го чуваш, го пазиш в сърцето си, тогава ще имаш менталитета на победителят. Давид, пример ни беше Давид, който не се страхуваше, нали, от Голият. Също в Новия Завет виждаме това нещо. Ако Давид, който беше докоснат от Светия Дух временно, колко повече ние, чрез Новия Завет, имаме постоянното подкрепяне от Светия Дух да ходим
с победителна вяра върху всяка бариера и да побеждаваме, защото Христос вече победи за нас. Амин. Сега искам да ви го кажа този стих. 2 Коринтияни 5 глава, 21 стих. Това е моя омилен фейворит стих. Казва: Бог заради нас натовари с целия грях този, който не знаеше какво е грях, за да получим чрез него оправдание пред Бога. Амин. Значи, аз съм оправдан. Когато бех в болницата от COVID, лежа си на кревета и се питам: Боже, тежко дишам, даже и не мога да говоря. Не мога да чета Библия, не мога да постя. Какво мога? Мога само да ти се предам в твоите ръце и да ти позволя ти да се застъпваш за мене, ти да ходатайстваш за мене, ти да се бориш за мене. Тогава позволих. Чак тогава позволих Неговата сила като благодат да дойде върху мене и всичко отвътре да регенерира. Значи бех повече дни в болницата, обаче изцелението при мен настъпи, когато му предадох всичко в Неговите ръце. До тогава говорих от Словото, една дума, друго ще казвам, в името на Исус това, в името на Исус, връзваш, отвръзваш, това правиш, гониш, проклиняш. Буриш се, така. Обаче, като нямаш сила, не можеш ли да дишаш. Какво ти остава? Само да му се предадеш на Господа. И с вяра така да си в Неговата починка. Коя е нашата починка? Съботната починка коя е? Това е Христос и онова, което Той го направи за нас на кръста. Така че аз си починах в Неговото присъствие, в Неговата победа и наистина това действително стана. И така Бог ме клене, от другия ден вече готово. Слава на Бога. Сега Бог ни показва как можем да придобием праведност. Казва: не като следваме наредбите на Мойсеевия закон, но както отдавна беше обещано в Светото Писание. Можем да придобием праведност пред Бог само чрез вяра в Исус Христос. Амин? Амин. Това важи за всеки, който вярва, защото няма разлика между хората, понеже всички са грешиха и никой не е достигнал Божиите възвишени стандарти. Но поради милостта си Бог ни обявява за праведни. Кой това? Мен и вас, нали? Казва: оправданието ни е подарено чрез откупа, който Исус Христос плати за нашите грехове. Бог ни показва, че е праведен и сега, като оправдава всеки, който вярва в Исус. Така, Неговата праведност никога не е била под въпрос. Римляни 3 глава, 21 стих до 24 и 26. Слава на Бога. Значи, ако живееш без да осъзнаваш, че си оправдан от Господ, въпреки че може би ще сгрешиш до вечера или до утре, въпреки че ходиш на църква и все пак не осъзнаваш, че си оправдан, тогава ще имаш проблем, разбирате ли? Проблемите идват, когато не го живеете това, което е писано. Библията казва, че си оправдан. Обаче ти, ако не го приемаш изцяло за себе си, казваш: ами не съм съвсем, липсва ми вяра, липсва ми молитвен живот, липсва ми постене, липсва ми молитва, липсва ми, тогава ти си много раним. И тогава дявола ще атакува умът ви. Тогава идва с различни религиозни концепции, иска да те заведе към подчинение, да живееш поразен, ограничен, да не предприемеш стъпки на вяра, просто да си живееш в комфорта на религия, което не е живо християнство. Исус не обичаше религията и винаги критикуваше фарисеите и садукеите. Така че, когато си фокусиран върху твоите слабости, твоите недостатъци, твоите нужди, ти започваш фокуса да променяш, от богоцентричен ставаш егоцентричен. Римляни 5:18 казва: и така като чрез едно прегрешение дойде осъждението на всички хора, така и чрез едно праведно дело дойде на всички хора оправданието, което докарва живот. Оправданието докарва живот. Амин. Така че кой иска да живее от вас? Искате ли да живеете?
Ако искате да ви се продължава живота, трябва да живеете в праведността на Бога. Иначе, ако сте много умни, ако сте много умни, теологично подковени, а не осъзнавате нещото, което Исус го осъществи за нас като праведност и прошка, и приемане, и усиновяване, тогава, въпреки че го познавате, все пък ще изсъхнете. Чак и радостта за Господа ще стане нищо, ще стане само спомен. Едно време, когато имахме съживление, когато всички се радваха, съживлението Бог отново иска да го даде. Обаче трябва нашите сърца да са готови. Готови ли сме? Дай Боже, амин. Така че ако живееш уверен, че си оправдан чрез Христос и че това е твоя постоянен статус, въпреки че можеш да се грешиш до вечер или до утре или по други ден, ти трябва да осъзнаеш, че оправданието ти дава живот. Живот на клетките, на умът ти, на душата ти изцяло. Означава ли това, че трябва да живееш по закон? Никак. Не бива чак нито да се смесва, защото искам да ви го споделя това. Много християни, които ден днешен имат проблеми с демони, болести и нещастни неща в семейството си, идва от смесване на закон с благодат. Идва от това, че те погазват благодата на Господа. Как го правят това? Винаги, когато се подпират на себе си, на своите сили, а не на Бога, те винаги практикуват легализъм. Вижте така, Светия Дух ни дава Божия сила да извършваме Божии дела. Всяко дело ще се провери чрез огън, пише Библията. Едните, който е от тръска, как се казваше, слама и... На българския... Да. Сено, да. Това ще изгори веднага, другото като злато не ще остане. Така че ако искаме нашите дела, които са за Господа, да останат, не бива да ги вършиме с плътска сила. С сила от нашия плътен ум или нашето тяло. Трябва да се действат и да се вършат с сила от Светия Дух. Иначе няма стойност пред Бога и в Божите очи. Разбирате ли? Амин? А освен това, дойде и закон, за да умножи прегрешението. Но там, където се умножи грехът, много повече се умножи благодата, така че, както грехът беше царувал в смъртта, така благодата да царува чрез правда за вечен живот, чрез Исус Христос, нашия Господ. Римляни 5 глава. Амин. Слава на Бога. Значи, вярваме, че Исус не спаси, да, но тук не спираме. Това, което го вярваме, го живеем. Всеки ден ставам и казвам, аз съм Божия праведност чрез Христос. По милостта на Господа Той ме съживи. Всичко в мене регенерира, подмладяваме. Защо? Защото ме обича. Аз не заслужавам. Аз съм виновен, така е. Обаче покрит и платен с кръвта на Исус. Аз вече не принадлежа нито на дявола, нито на тялото ми, нито на света, нито на моята фамилия. Принадлежа само на Господа. И от тогава ставам не земен човек, не телесен човек. Ставам гражданин на Царството Божие. Ако аз съм гражданин на Царството Божие, тогава дали ще ходя с главата така? Отчаяно? С страх в мене се сгрижи? Така ли ще върва в живота? Така ли? Боже, помагай Боже. Така ли ще върва? Когато аз осъзнавам, че царът на царете е моя господар, че аз съм царско дете чрез него, тогава аз заставам с авторитета в името на Христос и аз ще живея като свещенослужител на Господа. И моите жертви ще се похвални жертви, ще хваля Господа. Няма да тъгувам и няма да прося от Него. Защото Бог не каза, проси, синко, проси да видя колко ще просиш. Казва, синко, аз искам да ти дам. Всичко ти и на тебе ти е дато. Заради Христос. Не защото си много хубав, Константине. Защото Христос е този, който за тебе спечели. Той стана беден, за ти да си богат. Той стана болен, за ти да си здрав. Той стана проклят, за ти да си благословен. Той стана наказан, за ти да бъдеш оправдан. Разбираме ли?
Така че, какво ни спира да сме така? Религията, закона, страхът. Разбирате ли? Чакай още нещо. Още нещо да направя за Господа. Още нещо. Ако не направя, леле... Видох един мръсен филм на телевизия и сега Бог ще ми удари отгоре от небето с някакъв камък, ще умра. До понеделник, може би. Ако така Бог наказваше хората до сега, щеше всичко да е пребито, умряло. Разбирате ли? Обаче цялото наказание за нашите грехове, Той ги даде, ги съсипа на кого? На агнето Исус, жертвеното агне, което означава за Великден ще хапвате риба, а не агне, защото жертвата вече е дадена. Нали е така? Ние така в нашата църква казваме, няма вече агнета, едно е агнето, което е дадено. Защото не може и традиция да следваме и да следваме Новия Завет, Библията. Нали е така? Какво пише в Евреи 10:14? Защото с един принос Той е усъвършенствал за винаги онези, които се освещават. Пасторе, ама аз не съм съвършен, ми казва. Така ли бе, Оливерче? Така ли, Яне? Пасторе, ама аз не съм съвършен. Аз съгрешавам, правя глупости, не съм съвършен. Не съм съвършен, не съм съвършен, не съм съвършен. Колко повече го повтаряш, това става убеждение. Това става част от твоя менталитет. Чакайте да видим Библията какво казва. Защото с един принос Той, Исус, е усъвършенствал завинаги онези, които се освещават. Завинаги. Значи, дали вярването в Господа е процес на усъвършенстване? Не. Защото не е условено от нашето влияние, действие и отношение, но защото с един принос Той е усъвършенствал, не аз. Той, Исус, е усъвършенствал за винаги онези, мене, тебе, които се освещават. Аз се освещавам чрез кръста на Христа. Обаче делото на усъвършенстване Той вече го е завършил с Неговото жертване. Това означава, че аз съм завинаги съвършен чрез Христос, което означава, че Той ме е направил цялостен, комплетен, ново създание. Но това не означава, че си безгрешен. В 1 Йоанова 1 глава 10 стих, ако кажем, че не сме съгрешили, им правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Значи, нашия дух е съвършен. И Бог тебе те гледа като духовно битие. Но нашето тяло, докато сме в физическо тяло, ще съгрешаваме. Има война в нас, постоянна борба е. Разбирате ли? Но, докато се случи грабването, когато Исус ще не грабне, тогава ние ще имаме просветлени тела, нови тела, преобразени тела. Но до тогава в тялото ще има една война. Но ако съгрешиш, не означава, че Бог те е намразил и готово. Изпадаш от Неговата благодат и вече Той не те обича. Искам да ви кажа, че не бива да му позволявате на вината прекалено да присъства в главата. Винаги можете да се призовете на онова, което Исус го направи за нас. Значи аз винаги, когато някой ме обижда или критикува, или самия глас вътре в мене отново ми критикува, аз казвам, завинаги съм съвършен, покрит с кръвта на Исус, по милостта на Господа и вече аз не се усъвършенствам. Бог е този, който вече ме усъвършенства. Аз съм завършено дело. Вече ме комплетираше, разбирате ли? Как тогава да променя навиците си? Светия Дух ми помага в това. Нали е така? Не съм сам. Не са моите сили, които ми помагат да преодолея, нали, навиките да се грешавам, дали е пушене, алкохол и подобно. Светия Дух ми помага, ако аз му позволя. Той ми помага да аз ходя право по тесния път на Исус. Разбираме ли? Но работата върху себе си, да работиш на себе си, да постигнеш просветление, постигане на съвършенство, праведност пред Господа, божествена природа, ако ти работиш на този въпрос, тогава се надяваш на твоите усилия и влизаш в практика на легализма.
Искам да ви кажа, че всичко, което е нужно, Бог вече го завърши за нас. Да, свършено е точно така, както казахте. Но, когато се сблъскваш с отредена слабост, порок, няма да побеждавате порока, докато се измъчвате с грехът и с мисленето: леле колко съм слаб, леле колко съм слаб. Кога ще го победите? Когато замените себе си с Христос. Не да работиш на себе си, чекай, ще постя, да го преодолея. Пак ще се върнеш на греха. Какво трябва да направиш? Заместваш себе си с Христос. Просто казваш: аз не живея. Христос живее в мен. И живота, който живее в тялото, го живея с вяра чрез Христос, който умре за мене и ме възлюби. Амин. Малко на македонски го казах, но разбрахте го. Амин. Слава на Бога. И така Исус ни казва в Матея 5 глава 48 стих: и така бъдете съвършени вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Исус не би го казал това, ако не го е мислил. И как го мислеше? Мислеше го по такъв начин, че Той ще се даде за нас, за чрез Него да приемем усъвършенството и така да ходим, да сме светлина на този свет. Защото е писано: както е Той, така сме и ние на този свят. Така че аз не съм Бог, но аз съм представител на Христос. Аз съм амбасадор на Христос, както и вие. Кой ще каже амин? Амин. Халелуя. Сега, Галатяни 5 глава 4 стих казва: вие, които искате да се оправдаете чрез закона, се отметнахте от Христос, отпаднахте от благодата. Този стих е много як. Значи, представете си, вие, които искате да се оправдаете чрез закона, никой, който съм го питал: чрез закона ли живееш, няма да ми каже да. Това е менталитет. Чакай да не сгреша. Не се покаях бе днес. Днеска не се покаях. Днеска ден за пост. Аз не постих. Леле Боже, прости ми. Hello. Не практикувайте религия. Имайте живо отношение с Господа. Не си постил? Не си постил. Не си се помоля? Добре да не си се помоля. Ето моя син Захей. Аз съм му казал: направи това и това. Той не го направил. Викам: защо не го направи? Забравих. И какво трябва да му направя? 2 шамара така да му даря, една от другата страна, от главата, отгоре да го смачкам, тук на нищо да го направя. Мелено месо да го направя. Защо? Защото не ме послуша, аз съм бащата. Той трябва да е дължен да ме послуша, да е покорен. Как така? Не е покорен, неблагодарен един. А това милко дете, като ме погледне, казвам: Боже, слава ти за този дар, който имам. Така че веднага забравям чак и какво е трябвало да сработи, дали е домашна работа от школото или каквото и да е. Не, че не го карам да работи, да си прави отговорности и подобни неща. Но просто виждам какво е по-важно. По-важно е отношението, отколко завършената домашна работа, нали? Така че по-важно е вашето отношение с Бога да е правилно, да е любовно, да е искрено, отколко да завършите нещо за Господа. Нали е така? Можете ли да го приемете това? Че толкова много Бог ви обича, че и не ви се сърди, въпреки че вчера пцувахте и клюкарствахте. Клюкарствахте? Некой от вас, да. Обаче Бог се ви обича. Чудесен е Господ. Това означава ли да продължаваме да клюкарстваме? Разбира се, че не. Така че когато хората отпадат от Божията благодат, тогава не могат да устоят на греха. Така че опитват се сами да се справят с собствените си усилия. И така стават месия. Разбирате ли? Сами си стават месиянци. Спасители си стават. Аз ще се мъча сега, ще го преодоля, няма да пуша, няма да пуша. И няма да пуша. 2 дни. Аз никога не съм пушил, обаче работя с хора, които много пушат. Аз казвам: никога няма да победиш цигарата, докато ходиш така. Докато се надяваш на своята воля, демек, ти ще го преодолееш.
това пушене. Казвам, не по такъв начин. Просто приеми чрез Христос, че вече имаш победа върху цигарите, върху навика, върху всичко това, което те смущава. Кажи го това на глас, повярвай го, живей го и ще видиш, че няма да имаш пристрастяването повече. И точно по такъв начин се освобождават и от дрога, и от алкохол, и от хапчета, и от цигари, и от кока-кола, и от различни други неща. Така че когато някои хора знаете, когато работят физическа работа, работници, тогава миришат на пот. Нали така? Не миришат на парфюм, миришат на зной, на пот. Когато вие сте под закон и под религия, миришете на такава пот, която идва от вашите усилия. А когато наблягате на завършеното дело на Христос на кръста, тогава ширите уханието, благоприятното ухание на Христос. Разбирате? Тогава миришете на победителното, това, което Христос го осъществи за нас. Така че как се постига това? Това се постига, когато ти изцяло наблягаш на Бога. И това не е лъжливо учение. Но, може би някой ще си помисли, прекалено е хубаво да е истина. Защото си свикнал да се измъчваш, самия да си ставаш съд, самия да се критикуваш, самия да се намразваш, самия да си виждаш недостатъците. Обаче, когато си в Христос, Той те учи да виждаш чрез очите на любовта, чрез очите на Христос. Знаете ли какво? Дай ми очилата. Ако са измърсени тези очила или са спукани, аз тогава всички вас ще ви виждам разпукани и несъвършени. И когато комуникирам с вас, ще гледам какви слабости имате. Той лъжец, виж го какъв бе, виж го какъв е, на какво прилича. Той само за пари е. Виж го той бе, мафиот, мутра, те с пари нещо там правят някакви мръсни работи. Ако имаш крива перцепция, всичко ще е криво. Всичко ще е несъвършено. Виждаш винаги с перцепцията на твоето сърце. Обаче, ако погледнеш чрез очите на Христа, който вижда чрез праведността му, чрез любовта му, тогава и в несъвършеното ще виждаш Божието. Така че леко е да видя маните и слабостите ти, но когато Христос ми дава да гледа чрез Него, виждам само благословенията, които Бог ти е дал и какъв потенциал има в тебе, който трябва да се разгори, когато му вярваш на Бога. Разбирате ли? Този потенциал, който Бог го е дал във вас, той се освобождава и може да излезне само ако започнете с менталитета на победителят. Да мислите на победата на Христос, а не на поражението, на проблемите, на страхът и на това какво ви липсва в живот. Има хора, които им липсва дете, нямат дете. Има хора, които нямат работа, има хора, които нямат брак, не са брачно реализирани. Дали е това причина за отчаяние? А ако е Христос в нашия живот, не трябва да е. Защото Той е снабдителят. Бог всичко даде чрез Христос. Всички обещания в Христос е да и амин. Така че каквото имаме нужда, Той вече го спечели. На наше е само да си го вземем, не да го просим. Го вземам и казвам, благодаря ти, Господи, че ми даде. Че вече ми го даваш детето, въпреки че го нямаш. И ще го получиш, както е писано в Марко 11 глава 24 стих. Когато молите, вярвайте, че сте го получили и ще ви стане. И ще ви се сбъдне. Алелуя! Ако някой, който е престъпил закона на Моисей, умира безпощадно при думата на 2 или 3 свидетели, то колко по-тежко наказание мислите ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия син и е счел за просто нещо кръвта на завета, с която е бил осветен и оскърбил духа на благодата. Евреи 10:28. Значи, за кого става дума тук? В този стих не се говори за всички, се говори за хора. Писмото е до евреите. Павел го е писал до евреите. Казва,
Когато беше активен закона на Мойсей и когато някой го загреши, не го изпълни и има 2 и 3 свидетели, които виждат това, те са го наказвали с камене, но колко повече ние, които сме покрити с кръвта на Исус, колко повече ние трябва това да го уважаваме и да го ценим, защото казва, колко е по-голямо наказанието на този, който е приел кръвта на Исус, нали, върху себе си, потъпкал Божия Син, оскърбил духът на благодата. Именно, искам да окажа това нещо. Когато чуеш Евангелието или благата вест, че си спасен чрез Христос и греховете ти са опростени, това означава, че вече започваш да ходиш в праведността на Господа. И ако така си започнал, върви така. Не дей да се връщаш назад пак към закона, пак към ритуалите и обредите, защото по такъв начин получаваш вместо благодат проклятие. Защото кой е под закона и не го извършва, получава проклятие. Така че ние сме освободени от това. Но ако сме освободени, тогава не бива да ходим по закона и по ритуалите. Окей? Слава на Бога. Искам нещо да ви питам. Ако на болен човек му кажеш, че болестта му е заплата за неговите грехове, които ги е вършил, ще му помогнеш ли? Сигурни сте? Няма ли да му кажеш, че ще гори в пекола? Няма ли да го удариш с Библията и да му кажеш, покай се тука, мръсник такъв, знаеш ли ти какъв си бе? Това е заплата за това, което го правеше цял живот. Ходеше на хазарт, ходеше с жени, сега си болен и болен си. Това е заплата за греха. Ще му помогнем или по такъв начин? Не, нали? Как ще му помогнем? Любов ли? И че ще го целуваш ли? Как ще му помогнеш на човека? Как ще му помогнеш? Ако му кажеш, че Бог го обича и въпреки всичко Бог му прощава за всеки грех чрез Христовата жертва, че Той е изчистен от греховете чрез Христос и го прави праведен, какво ще стане? Ще съсипете делата на дявола. Коренът на болестта ще го ударите с благата вест. И болестта ще замине от него. Така се евангелизира в нашия случай. Окей? Сещате се за един парализиран човек, който го докараха при Исус чрез покрива и беше парализиран. И какво му каза Христос? Прощават ти се греховете. И казаха фарисеите, тези, които са законоучители, какво казаха? Това е богохулство! Как ще прощава той грехове? И какво каза Христос? За да знаете, че имам властта да прощавам греховете, прощавам и казвам на този човек, стани и ходи. Кое е по-лесно? Да му кажа това и да му кажа стани и ходи. И Бог и му ги прости греховете и след това го изправи да ходи здрав, изцелен. Слава на Бога. Сега, ако Исус прощаваше греховете на грешни хора и ги изцеляваше, защо тогава днес християните осъждават грешниците? Пак ще питам. Ако Христос имаше милост за грешните проститутки, царинарници и подобни, и им прощаваше, и слагаше им ръка, и целуваше ги, канеше ги на вечеря, и позволяваше да му мият краката, защо днеска християните осъждават неспасените и грешните хора? Защото живеят в религия. Ако ги движи Светия Дух, тогава ще имат съчувствие и любов за всеки. Защото любовта на Господа идва в сърцето ни чрез Светия Дух. Ако се движени не от религия, а от Светия Дух, ще имаш съчувствие и любов за всеки. Може да е най-големия криминалец, но ти ще имаш мекостта и благостта да докоснеш, защото чрез твоята ръка Господ ще го докосне. Искам да ви попитам още нещо.
Ако кажеш на една проститутка колко е неморална, нечестна, неспособна да създаде семейство, безотговорна към живота си, дали ще я промениш? Не. Разбира се, че не. Презрението, обвинението, осъждението не променя нищо. А какво променя? Божията любов чрез Христос, която ние разпространяваме като блага вест или Евангелие. Нали е така? Казва, защото се яви Божията благодат, която носи спасение за всичките хора. Тит 2 глава 11 стих. Значи, когато тази проститутка разбере колко скъпо е била платена чрез Исус, тогава сърцето й ще бъде трогнато, докоснато. Когато тя наистина разбере и почувства колко е обичана и скъпо заплатена, тя ще се почувства като най-обичаната личност, най-скъпия човек на света. Защото до тогава е живяла със съзнанието, че самата тя не струва нищо. Ако е липсвала любовта от баща й, ако е била отхвърляна през живота си, изведнъж среща Христос с Неговата съвършена любов и приемане, това е благодата, която е докосва в сърцето, и това я учи, че не бива вече да ходи по пътя на грешката. Започва да ходи по този хубав тесен път, път на любовта и светлина. Без да прави нищо, тя вече става достойна за Бога. Само с вяра в това, което Христос го направил за нея. Така беше с тази жена, която искаха да я каменуват според закона, защото я бяха хванали в прелюбодействие. Какво направи Исус? И каза: дъще, сега да се покаеш, изповед да направиш на всичките грехове, не дай да забравиш нещо. Спомни си от 5 годишна възраст, от тогава да изповядваш. След това да се покаеш за твоите грехове, за греховете на баща ти, на баба ти, от едната линия, на майка ти страната, и тези да ги изповядваш и да се покаеш, разбрали? Когато го направиш и това, когато и се покаеш, след това ще казваш 3 пъти, че кръвта на Исус те покрива, че Христос те обича, и когато и това направиш, тогава чак ще се кръстиш, и когато се кръстиш, ще ходиш да работиш в сендвичара, да си с хубави дрехи и да ходиш възпитано, разбрали? Тогава Бог ще те приеме. Това ли Господ ти го каза на проститутката? Какво й каза? 3 пъти Аве Мария ще пееш и 1 път Отче наш? Това ли го каза? Не. Това ли го каза? От сега нататък хляб няма да ядеш, ще постиш, бе! Ще постиш да се изчистиш! Това ли го каза? Никой не се изчиства с постене. Се изчистваме с кръвта на Исус. Нашата съвест се чисти чрез кръвта на Исус, не с нашите дела. Затова не влизайте в религия, живейте в духът на Господа, защото буквата убива, а Божия дух съживява. Амин. Слава на Господа. Значи, хора, Бог не ве спаси за вие да му се отплащате отново и отново. Вие не живеете на кредит. Разбираме ли се? Вие живеете по благодат. И аз. И ние не бива да живеем с мисълта: не му дадох на Господа изцяло времето. Бог не иска да му се отплащаваш постоянно и той да очаква от теб ти да му завършиш някаква работа. Променете това, за да получите свободата и да приемете Божите благословения. Така че Той те спаси по Негова воля, по Негова милост. На нас остава само да откликнем, да отвърнем с хваление, с благодарност, с радост в Господа. Въпреки че сме тъжни, може би някой път и болни, но когато прославяме името Му, тогава знаете ли какво става? Позволяваме Неговата победа да се задейства върху нашите бариери и проблеми. Неговата победа да пробие, когато има пречки на нашия път. Разбирате ли? Така че аз сега искам това да го направим. Дали вие
можете да си помислите, че сте най-обичаната личност на този свят. Можеш ли да го кажеш? Аз съм най-обичаната личност на този свят чрез Христос. Можеш да го кажеш от сърце така. Можеш ли да кажеш, аз съм най-скъпата личност чрез Христос? Това започвай да го вярваш. Когато стане част от твоето вярване, въпреки че имаш изпитания, просто ще си недосегаем за тези изпитания. Ако искате духовен имунитет да имате и когато имате различни съблазнования, просто да останете по пътя, започнете да му вярвате на това, което е писано в Библията. Бог казва, че ти си Божие дете. Бог казва, че ти си победител. Бог казва, че ти си оправдан. Може би твоята съвест те осъждава и ти казва, не ставаш. Не си както трябва. Имаш проблем, имаш това, но това не е твоята съвест. Това е един тихък глас, който демне и обвинявате. И се казва Сатана, което означава този, който обвинява. Той, когато обвинява, той не излиза с рогови и опашки. Той, когато атакува, той винаги ти говори с аз съм. Аз съм глупачка. Аз съм прост. Аз съм недостоен за Господ. И ти мислиш, че ти си го мислиш. И много леко го приемаш. Наистина, аз съм глупак. Ами аз наистина не съм достоен. И започваш да вярваш внушението от дявола, който ти говори на ухото тихичко, че не си достоен, че си прост, че си болен, че ще умреш и подобни информации. Обаче, ако ухото го сложиш на Божието Слово, го наведеш и приемеш Божиите Слова в себе си, тогава няма да се случи болест, но ще се случи изцеление, свобода и радост. Така че когато идват и такива мисли, ти казваш, не, аз съм оправдан и не можеш да ме обвиняваш. Аз съм Божия праведност чрез Христос, който ме възлюби. Амин. Така че който да те обвинява, дали е комшиката, която ти прави магии, дали е някой, който ти проклиня семейството ти, ти можеш да имаш духовния имунитет и нищо да не те докосне. Ни магия. Дали е циганска магия, дали е турска магия, дали е влашка, дали е муслиманска магия, дали са демони от различен калибър, нали, те имат иерархия, каквито и да са атаките, то не може да съсипе живота ти, ако ти научиш кой си в Христос. Ако ти се идентификуваш в Христос, тогава започваш да живееш победата на Христос. Ако ти се идентификуваш с твоите грехове и слабости, тогава ти си се определил за пропаст. Твоите грехове не те определят. Това, което те определя, че си Божие дете, е милостта на Господа, която чрез Христос направи ни праведни. Амин. Слава на Бога. Слава на Бога. И казва в Римляни, и знаем, че във всичко Бог работи за доброто на онези, които го обичат. Онези, които призова, защото такъв бе планът му. Още преди сътворението на света, той познаваше хората, които предварително отдели да бъдат подобни на неговия син, за да може Божия син да бъде първороденият сред много братя и сестри. Бог не само ги отдели предварително, но ги призова. Който призова, направи праведни. И който направи праведни, прослави ги. Какво да кажем за това? Ако Бог е на наша страна, кой може да е против нас? Кой може да обвини избраните от Бога? Никой! Защото Бог е този, който ги обявява за невинни. Кой може да ги осъди? Никой! Христос Исус умря и, което е още по-важно, беше възкресен и сега седи от дясната страна на Бога и се застъпва за нас. Кой ще ни отдели от любовта на Христос? Неприятностите ли? Трудностите ли? Преследванията ли? Липсата на храна или дрехи? Опасностите или мечът?
Както е писано, заради теб ни убиват непрестанно и гледат на нас като на овце, обречени на заколение. Не, във всички тези неща ние печелим славна победа чрез онзи, който ни обикна. Защото твърдо вярвам, че нито смъртта, нито живота, нито ангелите, нито управляващите духове, нито нещо в настоящето, нито нещо в бъдещето, нито други сили, нито нещо в висините, нито нещо в дълбините, нито каквото и да е от създаденото може да ни отдели от Божията любов, която имаме в Христос Исус, нашия Господ. Римляни, 8 глава. Слава на Господа! Алелуя! Бог ми каза това да ви го предам, това, което до сега исках да го споделя с вас, и още нещо. Той ми каза така, когато ходя по църквите тук, да го казвам това. Не бива да очаквате човека, който идва на гости, той да го донесе съживлението. Бог казва, аз го давам съживлението на хората, които насищават се в моята благодат и които имат съживлено сърце за мене. Така че съживлението е във вас, драги хора. Ако вие искате да ходите на църква като на театър, ходете, обаче това е мъртва религия. Обаче ако ви води Светия Дух, тогава ще ставате и ще играете като Давид, ще го хвалите Господа по различен начин. Няма да се облягате на религия и закон. Това беше. Беше и мина. И мина. Мина. Погребано е. В Христос имаме нов завет. Вижте, в Стария завет трябваше нещо да направиш, да се покаеш, пък да ти е простено. В Новия завет Исус вече направи, го приемаме и тогава от радостта и благодарността на това, което Той го направи, аз се разкаивам. Разбирате ли? Благодата ни кара да се покаям, а не закона, не страхът. Това, което искам да ви го кажа, е, че благодата действа и се реализира и се манифестира, когато имаме вяра. Защото благодата е онова, което Бог го даде за нас, а вярата от наша страна е нужна, за да го получим това, което е чрез благодата. Разбираме ли? Така че ние сме спасени по благодат, чрез вяра. В кого? В нашия Христос Исус, нашия Господ, който е жив и който казва, че ви обича и че има съвършена промисла за всички нас. Така че ако някой се съмнява от вас дали децата ви ще бъдат спасени, защото някой от вас имате такива мисли, дали детето ще ми повярва и ще се върне при Господа, дали ще ходи по този път, който аз цял живот го моля Господа, за да се спасат, искам да ви кажа това. Повярвайте и твоят дом ще се спаси. Но когато казвам повярвай, означава, че от днеска да повярваш по нов начин. Начин, който не е основаван на това, което ти правиш. Начин, който е основан на това, което Христос вече направи. Халелуя! Халелуя! Ако сега това го приехте, на тази основа можем да се помолим за изцеление. Разбирате ли? Когато идвате с менталитет на победител, тогава казваш, на мене болестта не ми принадлежи. Това не е Божия воля за мене. Бог не ползва болестта, за да ви научи на нещо. Болестта не е част от духовното изграждане. Ако така си мислите, това е погрешно, защото Бог няма соработка с дявола, който прави болестите. Разбирате ли? Болестта не е част от християнския живот. Болестите при християните идват от неправилно вярване. От вина, която я имат в главата и в сърцето. От постоянно чувство на недостойност. От чувство, че не сте направили достатъчно за Господа. Оттам идват проблемите. Разбирате ли? Но когато идваш напред с вяра в Господа, аз ще ходя като победител и тази болест не ми принадлежи. Защото чрез раните на Христос аз съм изцелен. И това го вярвам, това го очаквам и това го искам. Искам го! Така идваш напред. И тогава само заповядваме в името на Исус да това замине от тебе и край. Не трябва сеанси тук да правим 3 часа за тебе да ти мине нещо.
Не трябва да ти внушавам аз нещо, път да ти мине и да ти стане нещо. Аз искам да ви кажа това. Аз съм днеска, утре не съм тука. Ще дойде някой си друг пастор. Следващия месец може би друг пастор. Вие не бива да зависите от хора. Вие зависите от Господа. Така че ако искате помазанието да излива връз вас, вие трябва да се обърнете към източника на тази благодат. Това е Господ Исус Христос. А човека, който го ползва, е само инструмент. Аз съм служител. Но славата му я отдавам на Господа, защото Той е този, който върши всичко и във всеки го. Така че ако искате да действа във вас, чрез вас, над вас, тогава повярвайте, приемете с благодарност най-хубавото, което е от Него. Разбирате ли? Това иска Господ да ви го даде. Аз не. Бог. Това, което е на мен дадено, аз ще ви го предам. А вие, дали ще го запазите или не, ваша отговорност, не е моя. Знаете ли защо ви го казвам? Защото когато имаме изцелителни служения в Скопие, идват по 500 хора. И много от тях са невярващи, евангелизираме ги, приемат Христос, повярват и това е. И слава на Бога, много от тях се изцеляват и са освободени от демони. Обаче има някой, минават 2 седмици, казват, ама на мен пак ми се върна. Какво ти се върна? Проблема, който имах. А защо ти се върна? Не знам, защото Константин не ми посвети внимание. Искам да ви кажа, спасението, любовта на Господа, това Господ го е дал. Не е безплатно, платено е на кръста. Но, когато го получаваш, трябва да го задържиш. Дявол иска да ти го открадне. Как? Когато те вкарва в религия. Когато те вкарва в съмнения. Когато ударя с болести или когато ти отнеме някой член от семейството. Просто да ти съсипе радостта. И ти да можеш да почнеш да си казваш, ако имаше Господ, ако ме обичаше Господ, защо умря този човек от семейството? Разбирате ли? За да не се случват такива неща, приемете редовно Господна вечеря. Приемете с правилното схващане за Господната вечеря. Живейте водени от Светия Дух, не от религията. И това, което Бог ви го е дал, говорете го. Споделяйте, прокламирайте го, обявявайте го. И живейте опуснато. Не като в театър. Вие хубави сте така възпитани хора, много хубави сте. Така се седят и така и при нас. Но аз казвам, църквата е тренировъчен лагер. Като казарма, където се обучават агентите, как да върват войниците, войската на Христа, как да побеждава. Ние в църквата се учим как да прекараме вечността с Господа. Обаче трябва да знаете, че във вечността с Господа няма да седим, но ще работим нещо, което Бог ще дава. Ще оперираме. Искам да ви кажа, че ако имаме живата вяра в Господа, ще бъдем духовни оператори, духовни агенти, а не само консуматори. Така че живата църква означава не само да слуша и да консумира Слово, но това и да го извършва. Аз вярвам, че ако тези думи ги приемете и започнете да ги извършвате и да ги споделяте с хората, които са на улиците и при фонтаните, където бех вчера, до година половин Кюстендил сигурно ще е спасен. Аз вярвам в това, защото хората, които са тук, са жадни, отчаяни се, жадни се за любовта, за благодата на Господа. Обаче, можеш ли да му кажеш за Христос и за Библията, като го погледнеш така? Покай се и ще умреш в ада. Можеш ли така да го привлечеш? Какво означава? Трябва да се преструваш и да се усмихваш като печен? Така ли? Не. Просто изразявайте светлината на Христос. Бъдете Божието дете, което блести с Христовата светлина. Позволете Светия Дух да блещи от вас. Амин. Когато се появите негде, да занесете светлината на Христос, да се освободи димензията на Царството Божие. Където и да ходите, се променя атмосферата. Може би някой от вас го осъзнавате, някой не.
Аз където и да стъпнем, се променя атмосферата. И това не е от мене, това е от този, който е в мене. А този, който е в мене, е по-голям от този, който е в света. В името на Исус. Амин. И сега не искам да ви карам да си купите това като модерната прахосмукачка, която виждате на телевизия. Просто ви казвам, инвестирайте в това нещо. Още малко копии са на български, иначе много се продава при нас в Македония и е много скъпа. Но искам да ви кажа, че трябва да четете, да се храните и правилно да разбирате Словото. Вярвам, че вашия пастор, който наистина е човек с топло и меко сърце, както Бог ми показа, когато се срещнахме, вярвам, че винаги се старае да имате хубава храна, но вярвам, че и неговото сърце иска да види голямата картина на Божията замисла, Божия план, който е зачустендил за спасение на всичките. Така че не бива само да се очаква от пасторите да евангелизират, пасторите да изцеляват, пасторите да освобождават, пасторите проповед, пасторите организация, пасторите всичко. Време и за вярващите да станат духовни оператори, а не само консуматори. Нали е така? Слава на Бога! Искам да благодаря на Господа за тази възможност, че сме тук. Наистина ви благодаря за поканата и благодаря и на пасторите, защото имаха и търпение в Божие време да не приемат и тук заедно да прославим Господа. Благодаря на Господа и за това, че ви дава на сърцето отвореност, защото много хора имат предразсъдъци, които идват от гордост и идват от религия. Но знаем какво Господ казва в Словото. Бог се противи на горделивите, а на понизните, на смирените дава. Какво дава? Благодат. И аз днеска ви говорих за благодата, която трябва да е атмосфера, клима на нашето живеене, на нашето ежедневие. Слава на Господа! Сега да прославим Господа с няколко песни и да